Добър вечер, колеги, приятели, гости. Събрали се нещо много нетипично, бих казал непознато за нас като опит да представим книги на български митрополит, то от най-новия период. Надявам се, че това начинание ще запали и други митрополити да съберат тази смелост и да съберат своите трудове и да има възможност да ги издадат чрез Богословския факултет или чрез което издателство да изберат, но да е по някакъв начин таргетирано към нас богословите. Инициативата се роди някак спонтанно. Преди няколко дни говорихме с госпожа доктор Спирова за това, че дядо Йосиф иска да му бъдат представени книгите или че ние също имаме тази интерес и не на последно място и самото издателство Двери има това намерение. Така че събрахме се да свършим тази работа, макар в едни много напрегнати дни точно преди Рождество, когато всеки се опитва да свърши това, което има да свършва като за последно. Така че това е причината да сме тук тази вечер. И тъй като ние с професор Желев сме послушни, доктор Спирова направи една програма, с която трябва да се съобрази волю-неволю. И в тази програма видях с изненада, че първа точка се пада на мен да кажа някакви думи за дядо Йосиф и връзките или отношението му към Богословския факултет, което между другото, въпреки че той има един материал, какво ми даде родната алма матер, някакси не става чак толкова ясно какви са точно връзките и отношението на дядо Йосиф с Богословския факултет, но ще карам по памет неща, които са известни на мен, имайки преди, че аз познавам дядо Йосиф от много ранна детска възраст, тъй като съм имал щастието или силно щастието да бъде семейен приятел. Той и дядо Патриарх да идваха в нас и аз оттам ги познавам. Дядо Йосиф учи в Богословския факултет между 66-та и 71 година. Някой ще каже, то толкова късно. Има една много интересен момент от неговия живот, че след завършването на духовната семинария той работи в алуминиевия завод или акумулаторния завод в Пазарджик, където всъщност осъзнава, че не бива да напуска живота си в църквата и 66 година, след 5 години всъщност извън духовната семинария, той се връща в духовната академия и става студент в духовната тогава академия. По-късно вече започва неговия монашески живот, изцяло под покрова на дядо Максим, като негов духовен старец, и на дядо Геласий, като негов духовен старец в Троянския манастир. За разлика от дядо Йосиф, доколкото аз знам, не е бил преподавател никога в Духовната академия. И това, което разказва мазилката на третия етаж, на нашия етаж тук, е, че той е бил един от малкото павлови студенти, които са играли в футбол на този етаж. Сега професор Желев бил вратар, може да потвърди, но така се говори и аз съм склонен да вярвам предвид запалянковските усещания на дядо Владик. Така че това е престоят му в Духовната академия, но може би поради факта, че е бил дълги години протосингел на Софийската митрополия, по-късно викарен епископ, постоянното и близкото съжителство, може би това, че е участвал в хора Стоян Козел, близките му взаимоотношения с преподавателите в тогавашната Духовна академия са направили дядо Йосиф един приятел на Богословската школа. Това, което си спомням като студент, е, че след промените, когато се появи за първ път дядо Йосиф при нас и направи една открита лекция в аулата се пукаше буквално по шевовете. Имаше много хора, Ношев е свидетел от това поколение. И наистина дядо Йосиф умееше да говори много пленително, беше много интересен. Естествено, че примерите, които ни даваш от един различен свят, ни го правиш още по-интересен. В крайна сметка няколко такива беседи и срещи имаше с него тогава. Впоследствие вече като преподавател дядо Йосиф ни посещаваше много често на празниците. Някой ще каже, няма енория, няма епархия и когато си е в София, къде да отидеш, ще отиде в Духовната академия. Може и това да е отговор на въпрос, защото дядо Йосиф често беше при нас.
но това всъщност няма значение, защото винаги се речеше, че той се чувства добре, комфортно, а и някак си успяваше да намери този език към младите хора, на които искаше да предаде своето послание. И по Божия милост, именно на него се падна честта да връчи едни кръстове, с които възстановихме една традиция на тези, които са защитили докторат в Богословския факултет, PhD, да получават един награден кръст. И така 2015 година на празника на Трисмата светители дядо Йосиф ни закачи тези кръстове, за което имаме и паметна снимка долу в деканата. Впоследствие имаме още няколко събития, свързани с дядо Йосиф, и не на последно място трябва да споделя, че преди години в разговор с него му предложих една идея да направим сборник за Свети Климент Охридски, която той се отзова и той всъщност направи възможно издаването на този сборник, чисто финансово, както се включи и с публикация в този сборник, чието представяне направихме тук в навечерието на COVID-а, както го наричаме всички. И някакси това до голяма степен изпълни с смисъл и съдържание тези 2 десетилетия, които имахме някаква съвместна работа. Няма да крия, че в касата на Богословския факултет има някой друг долар, който също са дарения от него. Няма да давам отчет точно колко са, за да не завиждат някой, но това също се изразява и приятелството и добронамереността на дядо Йосиф, както и на цялата му епархия към нас, неговите приятели в Богословския факултет. Винаги е споделял, че го чувърка идеята да напише нещо, да остави нещо. Шегувахме се, че е възрастен вече да става доктор и да пише дисертации, но както виждате, той намери начин това, което иска и чувства да го изрази, да го предложи в тези книги, с които тази вечер ще ни запознаят тези, които са ги издали, са ги направили възможно. От мен толкова. На дядо Йосиф предавам нашата синовна любов и надежда, че ще се видим скоро пак, да бъдем заедно. Кой си? Професор Желев. Професор? Може ли аз да кажа нещо? Заповядайте. Вече доцент Найденов издаде кой прави програмата. Просто ми се иска така... Просто ми се иска така да не остане някакво впечатлението, че дядото духом не присъства тук. Той в крайна сметка, сега съм сигурна, че преживява тази среща и той изпрати послание, което иска да отправи към участниците днес, тези, които уважиха това представяне. Така че ние ще дадем думата да прочете тези думи на дядото, на професор Желев, като негов близък приятел. Повече от това той самия ще каже. Още повече, че когато обсъждахме как ще се направят тези книги и дядото се довери на нас като редактори, все пак условието му беше крайната редакция да бъде на професор Желев. Тоест няма друг човек, мисля, на света, на който той се доверява повече, отколкото на професор Желев, и затова ние се доверяваме и той да прочете тези думи. Благодаря. На един от светлите умове на човечеството приписва думите, че който може да прави нещо, прави, а който не може, учи другите да го правят. Това за нас, които сме професионални преподаватели, не е много ласкаво, но това е истина. Така, и понеже се спомена, че сме близки с дядо Йосиф, ще си позволя и аз да споделя нещо в духа на това, което каза господин декана. В Черепиш учихме в семинарията, той беше 2 години по-голям от мен. В неговия клас бяха, те бяха 2 паралелки всъщност тогава, бяха Иван Радионов, Игнатий Плевенски, сега митрополит, Казимир По-Константинов, професорът, археолог и богослов. От духовниците в момента не се сещам. Имаше един епископ Константин, който почина в Княжево.
Това бяха в този... Има още живи хора. Отец Александър Лашков от Света Троица в Разсадника, също и така нататък. И дядо Йосиф беше едно наистина будно и живо момче. Имахме там един стадион на клон, му казахме, защото там нямаше равно място. То няма и къде да има в дефилето. Всичко е стръмно. Там на този стадион на клон той много често риташе топка. Тая страст се пренесе и тук и с един негов съученик и състудент Георги от Мененкио, Пазарджишко, беше свещеник в Пловдив и мисля, че почина последните години около ковида. Ритаха тук, но не топка, а консервна кутия. И може да се представите, вие знаете какво ечение има в този кортор, а в първата стая от сега не знам как се води, като се влезе в стълбищата в дясно, преди тоалетната, в първата стая живееше един велик човек, ще кажа духовник, доктор Атанасий Бончев, бивш учител, докторирал в Берн, в Швейцария, бивш учител в семинарията, представител в Москва в най-жестоките времена на сталинския режим и така нататък. И той се занимаваше по това време вече с писането на църковнославянския речник, който беше издаден посмъртно доста години след това. Той не можеше да понася и излизаше и се караше, но ние не вземахме много от дума. Така, аз не бях от основните играещи с консервна кутия, но така и иначе. Така беше. Той беше в нашия курс в Духовната академия, защото тези години, които беше прекарал в завода, го докараха късно в Духовната академия и заедно бяхме в един курс. Беше усърден студент с така много добър успех, може би някъде към отличен. Беше успеха му. Още от тогава явно ми има респект, защото аз пък бях по-добър студент от него, зато и сега ми дава неговите текстове да ги редактирам. Иначе той, както каза, господин Декана говореше за него в минало свършено време. Той все още е жив, ако не знаете. Зад океана той е нашият архиерей на два континента и 3 океана, понеже пътува през Атлантическия, ако рече да отиде от там директно в Австралия, ще мине през Тихия и ще закачи от Индийския океан. Но последните години не е идвал заради ковида и така нататък, и вече и годините му се трупат. Той е 42 година. Онзи ден на Никулден имаше рожден ден, т.е. той направи сега и 81 години, а съответно пък на следващия ден, на 7 декември беше направен епископ. Не го направиха на рождения му ден, защото тогава стана епископ Нестор. В 2 последователни дни ги правиха тогава. Епископ Смоленски Нестор, историк и така нататък, известна личност в църковния ни живот от последните десетилетия. За съжаление почина вече по 10 години, може би. Така. Дядо Йосиф наистина една забележителна личност, един човек, когото самите владици не понасят. Не знам как се отнасят към него свещениците. Общо взето той не прощава никому, обича да си казва нещата право куме в очи, няма никак добри отношения с представителите на българската държава в Америка, посланници, генерални консули, консулки и така нататък, и посланнички, включително Елена Тодорова, ако щете, минал там, защото той там е вече повече от 40 години митрополит, пък посланиците идват и си отиват и дипломатите, но няма добри отношения, защото за тях всъщност църквата е нещо като закачиш се го там някъде да се ветрее, но нито участват, нито се интересуват. Много рядко се случи някой хора, някой човек от тези дипломати да е вярващ човек и да проявява интерес към църковния живот.
А слава Богу, през последните години там отиде един много опитен свещеник в Нью Йорк, специално отец Петър Тотев, роден в Матан, но с корени от Горноряховско. Баща му е бил просто миньор в Родопите. Отец Петър Тотев беше 21 години в Букурещ свещеник. По съвпадение зет на декана, понеже води сестра му. Отец Петър е там свещеник и в катедралата Свети Кирил и Методий в Манхатън. Разбира се, човек ще рече голяма работа Манхатън. Всички мечтаят сигурно отидат в Манхатън. Не е чак толкова за мечтаяне, но така или иначе дядо Йосиф има едно трудно служение и слава Богу, защото епархията му огромна. Огромна е. Той, освен това, има едно предимство, искам и това да спомена, че през последните 20-тина години, плюс-минус, така успя да приеме в своята епархия не знам колко общини, 10-15 колко протестантски общини, които минаха в православието. Има такива много масово преминават. Цели протестантски общини минават към православието, като отиват в различни православни юрисдикции. Те дойдоха при нас, т.е. може би пастора там, ако той се убеждава, че протестантството не го удовлетворява и иска да мине в православието, го следват и неговите пасоми, но те са едни от най-ревностните сега православни християни на българската епархия. Защото ние българите, знаете, сме си коледно-великденски християни повече. Така че Бог да му дава здраве, да може да продължи своето служение, колкото той самия пожелае, макар че известно е сигурно на някой от вас поне, че от 10 и повече години, повече още защото с дядо Симеон ще подава оставки, значи 15 години сигурно той подава оставка да го освободи Светия Синод, но Светия Синод няма и кого да прати. Затова той продължава да си бъде там. Правят се някакви опити да си вземе викарен епископ от България. До сегашните опити бяха неуспешни. Сега в момента, т.е. в последните 1-2 години, един друг вариант се така придвижва, да видим какво ще стане с един зоографски монах. Но така или иначе има нужда кой да отиде там, защото не само, че няма свещеници, то няма и хора, които да отидат там и да могат да работят. Защото в Америка не е като в България. В България владиците са князе. Казвам тук между нас, нали? Иначе в очите аз съм им го казвал, но не обичат да го слушат. Нали? Докато в Америка всъщност свещеника е назначен чиновник от църковното настоятелство. Там борда, както те го наричат, борда управлява енорията и свещеника, те се го назначават за определен период, те му плащат заплата, те го и освобождават и особено в Канада, пък и не само в Канада и на други места има текучество на свещеници, защото не ги харесва по една или друга причина. Трудно му е служението и новият човек, който ще отиде, не е просто, нали, ще го приемат, ще го посрещат, той ще се огради с блюдоризници и така нататък. Америка е оне свят. Нали. Така, за книгите ще кажат двете дами, доктор Каравълчева и доктор Спирова. Аз ще ви прочета това негово послание, което той изпраща. Скъпи приятели в грядущия Господ. Има предвид, че сме на вечерието на Рождество Христово. Пише от Америка за любов и благодарност по повод представянето на 3 от моите книги и извинение, че не можем да се видим очи в очи, да вникваме взаимно в душите си и да се вълнуваме от радостта и старанието на приятелите от Богословския факултет и екипа на Двери, които, вярвам, ще ви удовлетворят като изкусни писатели и говорители в областта на духовната ни българска култура.
Гарантирам ви, скъпи приятели, че в края на тържеството мнозина от вас ще пожелаят да станат читатели, за да стигнат до това блажено състояние, което изпитват хората, влезли в близък, непосредствен допир с Бога. В моите книги уверявам досточтимите читатели, че отличен опит знае това, в което вярвам, и за това говоря смело. Намеква и за едно от заглавията. А щом мога аз, ще може и всеки един от вас. И това, което ще прочетете, е истина, полезна за душите ни. Благодата на Отца и Сина и Пресвета Духа да бъде с всички вас, да пребъде в обичната Алма Матер, на която честитят 100 годишната, във възлюбените двери, има преди двери на православието, в домовете ви, в живота ви и служението и работата ви. Имайте благословено Рождество Христово, както и успешна, мирна и здрава нова 2024 година. За много години в радост и благополучие, с обич в идващия Спасител, митрополит Йосиф. Не си пише титлата на САЩ, Канада и Австралия. Едно време беше американски, но пък се оказа, че канадци не обичат да ги наричат американски, да ги сравняват с щатите. Зато и в епархията, в названието на епархията се отдели преди, мисля, на последния събор, се отдели названието на САЩ, Канада и Австралия. Това е от мене. Надявам се, че ще чуете по-интересни неща. Само преди да дам думата на Златина Караколчева, една от редакторките, искам да обърна внимание на дизайна на нашите книги. Нашите като издатели говоря, всъщност книгите на дядо Йосиф. За нас беше голямо удоволствие и за дядо Йосиф също, с каква така вещина неговите идеи за корици бяха претворени в този вид. И това дължим на професор Кристина Илиева, която е тук сега сред нас и ние много ви благодарим. И която освен това е и автор на плаката по случай 100 годишнината на Богословския факултет. Така че още допирани точки между факултета и днес представените книги. Така че мисля, че и това е една допълнителна красота не само на езика, но и на изгледа на тези книги, не само отвън кориците, дизайна и вътре в оформлението на страниците, което мисля, че ще бъде едно допълнително удоволствие за читателите. Моля да кажа две думи, съвсем кратичко. Докато слушах каквото се говори преди малко, две неща имам да кажа. Първо, за мен е чест да направя тези традиции на дядо Йосиф, на трите му издания. Това, което мога да отбележа е, че аз не го познавам лично и нямам представа каква е неговата връзка с паството, обаче моята с него, нали, има много деликатно и премерено пожелание за това какво трябва да се случва. И то ме насочва много ясно какво трябва да се случи и аз го правя и то се оказва точно това, което трябва да се случи. Другия вариант, другото нещо, което искам да кажа, е, че по принцип хората, които се занимават с оформление на книги, рядко се задълбават в това да четат текста. Нали, след първите изречения на това, което аз имам като текст, който трябва да оформя, аз нямам шанс да не прочета цялата книга. Просто защото нещата са написани така и по този начин, че не позволяват да бъдеш равнодушен към това, което е написано. Така че и аз благодаря за честа да мога да се занимавам с това и се надявам това, което се е случило като крайен резултат да е прекрасно за всички. Благодаря. Благодаря и за това, че професор Илиева успя да дойде на нашето представяне и така да види уважението към този труд. Добре, сега давам думата на Златина. Само ще кажа, може ли последно? Да, разбира се. За да въведа хората в контекста на нашата работа. Тези книги, повечето от тях излязоха през пандемията. И ние работихме така в
този екип с Златина и професор Желев изключително онлайн, но тъй като ние сме се стиковали добре като редактори, и трите книги всъщност бяха в сътрудничество, редактирани, обсъдени и оформени, но сега Златина може би ще каже малко повече на тази тема. Добър вечер на всички. Аз ще говоря за първата книга от двата сборника, които излязоха през годините на пандемията. Това е тази, която виждате. Вярвам и за това говоря. Казаното отлита, а написаното остава. С тази латинска сентенция искам да започна представянето на тази книга. Вярвам, за това и говоря. Това е една книга, която съм сигурна, че в бъдеще ще бъде ползвана от любознателните наши сънародници, а и историците, които искат да надникнат в наши дни и да разберат какво е вълнувало християните, кои неща са ги събирали, са ни събирали и кои са ни разделяли. И изобщо тази книга, която е съставена от множество текстове, т.е. тя е сборник, писани по различно време, в период от близо 4 десетилетия, е един калейдоскоп, в който се отразяват частици от настоящето, които ние рядко виждаме в цялост и във връзката им с останалите. Аз лично, като историк, виждам в тази книга още едно специфично достоинство, една специфична ценност. Понякога ни упрекват нас, българския народ, че нямаме, аз това като историк съм го чувала често, че нямаме усет за своята история, че за разлика от съседните ни народи, като например гърците, ние рядко разказваме за своята настояща и за близкото ни минало. И затова липсват българските хронографии, така много ни липсват и жития, писани от българи за българи. И изобщо има причина историците да се задават въпроса, защо толкова малко пишат българи. Защо нямаме порив и желание да оставим за наследниците си своя разказ за настоящето, за интересните хора, с които сме общували, за важните дела, за грешките и възходите. Именно такива празни страници в новата ни историческа памет идва да запълнят книги като настоящите. Вярвам, за това и говоря. Сигурна съм, че включените тук текстове ще останат като едно свидетелство именно за вълненията на епохата, в която живеем. Безспорно те отразяват един негов субективен, но винаги искрен, вие чухте от начина, по който го описаха, като личност, един винаги искрен и непосредствен прочит и разказ за нашето съвремие. Както вече отбелязах, в тази книга са включени най-разнообразни текстове, повече от 50, така че тя не е замислена като някакъв цялостен труд, не е един преглед на неговия живот, като архиерей и като духовник на БПЦ. Това обаче не е пропуск, тъй като всеки един читател може да намери нещо, което на него да му е интересно. Сборникът има 6 части, виждате ги, така сме ги оформили, тези над 50 текста. Първи раздел автобиографично, втори моите събратия, из живота на епархията, две големи части с най-много текстове, отворени писма и становища и публицистика. Първият текст от частта автобиографично е словото при въдворяването на дядо Йосиф, тогава архимандрит за игумен на Троянския манастир. Датата по съвпадение 14 декември, днешната, през 1980 година. Останалите текстове в този първи раздел, автобиографично, са свързани с една тема, за която малцина намериха сили да говорят публично. Митрополит Йосиф разказва за връзките си с държавна сигурност, за това как е бил вербуван, какви чувства са го вълнували тогава. Паметно остава обращението му "Прощавай, български народе", което митрополит Йосиф пише и публикува след отварянето на досиетата през 2008 година. Интерес безспорно ще предизвикат текстовете изповед и разкаивам се за делата си, както и вербовчикът и аз. Темата за връзките на репресивните органи на комунистическата държава с църковните служители е травматична.
Тя все още не може да се впише в графата история и доказателство за това е нейната болезненост. Затова и всяко желание, всеки опит да се сложи пръст в раната, особено когато това прави един архиерей на БПЦ, е безспорно ценно, е безспорно изключение, за което историците ще си спомнят и пишат. Втората част от сборника е озаглавена "Моите събратя". Тук читателите ще могат да прочитат спомени на митрополит Йосиф за негови събратя, архиереи на Българската църква. Такива текстове са, например, из досието на Левкийския епископ Артемий, както из досието на Нюркския митрополит Андрей. Има спомени за патриарх Максим и за сегашния патриарх Неофит, за Неврокопския митрополит Натанаил, за Старозагорския Панкрати, за дядо Назарий, игумена на Кокалевския манастир и други. Два големи раздела, както казах, са посветени на епархията на БПЦ в САЩ, Канада и Австралия. В първата част личности и събития са включени текстове по случая епархийски събори, конференции на свещениците и един специфичен формат срещи, които той направи, годишни срещи на попадинки и на диаконисите, т.е. на съпругите на неговите клирици. Една традиция, на която той много държи. Също има текстове по случай така наречените от него молитвени срещи, които той организира за своя норяшен през Великия пост. Тоест, при него има един порив и това се личи да събира хората колкото може на тази огромна територия, която е неговата епархия, и прави всичко възможно тези връзки между тях да не бъдат само виртуални и с послания, но да имат възможност да се събират годишно, и това е отразено в тези срещи. Във втората част, храмови юбилеи, са включени текстове за празниците на различни енои в голямата му епархия, в Чикаго, Орландо, в Торонто. Бъдещи историци, които се интересуват как се развива живота на българската епархия зад граница, ще им е интересно да видят, там са засегнати спорови, конфликти, маркирани само, но той като пастир ги така засяга в тези свои послания, обращения и неговите слушатели безспорно са ги разбирали за какво става дума и какви проблеми визират. Част 5 включва отворени писма и становища. Тези писма и становища безспорно са запазена марка за дядо Йосиф. Те отразяват неговия темперамент, неговия характер, личния му почерк, като архиерей, който живо се вълнува от църковните проблеми. Това е един от архиереите, които не се страхува да изразяват различно мнение. Той и дядо Натанаил остана така, който имаше също такъв почерк, оставайки при това верен на съборния дух на църквата. Тук читателите ще могат да си припомнят неговото отворено писмо по повод архонтите или пък отворено писмо по повод проекта Устава на БПЦ, неговото виждане относно Томоса за автокефалия на Украйна, един текст, който не е бил публикуван в медиите, нито църковните, нито светските, е публикуван в този сборник за първи път. Вероятно е бил поръчен от Светия Синод като негово становище, като негов доклад. Това е мнението му за акта на Сръбската патриаршия да канализира тодорлавските мъченици преди няколко години. И в шеста част, последната на сборника, публицистика, са включени някои емблематични негови статии, публикувани в светската и църковна преса, като например "Достоен, по-достоен патриарх", за вярата, чак до "За вярата и коронавируса", който е последният текст от тази поредица, т.е. той е писан в края на пандемията. Бих искала да завърша представянето на този сборник с думите на самия автор от увода на тази книга. Дядо Йосиф пише: "Огромното ми благонамерение в резултат на моя личен опит е читателят на книгата да се постарае да види Бога и себе си във вътрешността си, да проведе и дори винаги да бъде в молитвен разговор с Господ Бог, в който разговор обязателно ще узнае как е изминал пътя си по хълмовете на времето и как е провел живота си в съгласие или не с личната си вяра, упование и надежда в Бога. Много ми се иска, след прочитането на тази книга, досточтимият читател да се увери, че животът му трябва да се контролира само от вярата ни в Бога." Така че този сборник наистина може да ни поведе по хълмовете на времето, в най-новата история на народната ни църква, с нейните лъкатушения, спадове и възходи,
И в този смисъл написаното в тази книга ще остане. Благодаря ви за вниманието. Тук, докато сменим презентациите, само да кажа няколко думи за това. Ние не сме го оговорили, но сега се сетих, докато коментирахме личността на дядо Йосиф. На мен най-силно впечатление ми прави това с какво смирение той подхожда към своята работа и с какво доверие към нашата. Защото винаги, когато изпраща текстове, както и сега с тези книги, той с голямо смирение казва: аз вече съм позабравил българския, доверявам ви се напълно в нещата, които вие ще направите. Така че за нас това беше една голяма отговорност. Ние много коментирахме до каква степен да редактираме в тези текстове, защото Златина като историк държи, и това е правилно, да се отрази самият автор, самата личност на автора, а не всичко да бъде загладено от редакторите и да бъде полирано. Така че тази трилогия, тези книги до голяма степен отразяват автора. Но вие знаете, че самият дядо Йосиф е един много своеобразен автор, т.е. той не може да бъде сбъркан с някой друг. Още по времето на Църковен вестник, след това и в Двери, неговите статии се отличават изключително много. Така че този стил е запазен и тук в тези книги. Аз ще кажа няколко думи за втората подред книга, която дядото нарече "Пазете душите си". И ето, аз пък започвам с цитат от него. Много ми се ще книгата "Пазете душите си" да послужи като вдъхновение за досточтимите читатели, да възбужда желание и интерес от хората да участват в църковния живот, за да се вдъхновят от богатото съкровище на светото православие. Така че това е ключовото желание на автора. Основните текстове в тази книга, както пише и на самата корица, са проповеди, слова и послания. Ние ги разделихме по този начин. Проповеди за господски празници, богородични, светци на църквата, български светци и за времето на поста. Тази книга съдържа също така и архипастирски послания за Рождество Христово и за Пасха, които дядото пише, може би от 2000-та година до сега са събрани всички тук негови архипастирски послания, които той отправя до своя клир и паство там в Америка, изобщо зад океана, както често казваме. Така че тя е една книга, която основно е обилетична, с тези проповеди. Интересното, както вече обърнах внимание, неговата голяма емоционалност и своеобразен стил, който има. И другото интересно за мен винаги в проповедите на дядото, те бяха особено забележителни по времето на Църковен вестник, когато стила на писане беше един много оказионен. Дядо Йосиф беше първият, който разчупи този стил с едни проповеди, много свързани с актуални събития, позволява си вметки, емоционални паузи и други такива неща, както и вие сигурно вече забелязахте от тези цитати. И макар, че това е умилетично произведение или сборник от проповеди, във всички тях личи пастирската грижа. Тоест това отразява, както каза и Златина, личат проблемите, въпросите, които той поставя пред паството и дава някакви наставления. Така че наистина това е една книга, както тук каза един на наш студент Андрей, каза, това е книга за свещеници, наистина, и като идеи за проповеди, и като пастирски, и за катехети.
Така. Добре. Това е. И няколко думи съвсем накратко ще кажа за книгата "Образци на пастирско служение в Русия през между 18 и 20 век", която, виждате, се отличава, защото тези две книги, те са един общ сборник, следват някаква логика, която ние сме следвали в нея. Докато това е един труд, който дядото пише като аспирант в Русия през 70-те години на миналия век. И всъщност това е неговия дисертационен труд, в който той пише за примерът на известни руски духовници, книжовници, но пречупени техните трудове и тяхната дейност през пастирското служение. Тоест той акцентира върху тяхното служение като пастири, като пример за това какъв следва да бъде пастирят. И ето това са тези личности, които са включени в книгата. Виждате, всички са известни, забележителни духовници. И поуките, защото тук Елена вече подаде за катехетиката, какви са главните поуки, които дядото извежда в тази книга, какъв трябва да бъде свещенослужителят през примера на неговите герои в книгата. Той е молитвеник, проповедник, пример за благочестие. Изключително много се обръща внимание на това, че той следва да е образован и постоянно да се образова и да повишава богословската си осведоменост, принципен в духовния живот, със силна вяра и посветен на пастирския си дълг. Когато правихме тези книги, всичките и трите, за нас беше много интересно как дядото разказва за някакви хора, личности, които ние познаваме само от историята. И в тази работа особено ценен ни беше професор Желев, защото той познаваше тези хора. И мисля, че много интересно за читателите ще бъдат тези бележки подчертани за героите, които дядото описва. И тук в тази книга също на мен ми направи много силно впечатление една бележка в края на книгата. Той благодари на своя забележителен квартирант и състудент Симеон Николов Димитров за помощта, ценните указания, съветите и стилистичните поправки. Всъщност това е настоящия патриарх Неофит, с когото те са учили заедно в Русия. И изобщо книгата, всичките книги и тази, но основно тези първите два тома, за които говорихме, така минава тази като червена нишка връзката с неговите събратия и особено с дядо Неофит, с когото са били наистина много близки сътрудници. И другото интересно е, че този текст на тази книга за образци на пастирско служение дядо Йосиф превежда и на английски, така че да бъде достъпна и на неговите епархиоти зад граница. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, макар че няма автора, аз искам нещо да кажа. Радостно е, че ги имаме тези три книги и те ни събраха тази вечер на това хубаво тържество. Но колкото и да е радостно, гледайки така от друга гледна точка, като един от малкото пишещи архиереи, ще кажа, жалко е, че всъщност няма пишещи архиереи днес. На времето, тук-там по някои архиереи, Варненски и Преславски, тогава Преслав не беше още велик, както и Търново не беше велико едно време, беше издал книги. Дядо Пимен Неврокопски, Софроний Русенски, също така сборници. Дядо Арсений Пловдивски издаде за отец Неофит Рилски книга.
В последните десетилетия са известни книгите на дядо Йоанники, също така, тъй че от сегашните митрополити може би води дядо Йосиф. Естествено, творчеството, знаете, не се измерва на метър, има на такава история. Старите хора обичаме да разправяме истории. Някой на времето злобно се изказа за патриарх Кирил, който не беше висок на ръст, но пък ние, дребните хора, сме обикновено по-амбициозни. Понеже високите, те си мислят, че стигат до небето. А пък малките, ние наваксваме с амбиции. Изгаврил се, че той е дребосък, стана патриарх. А патриарх Кирил казал, предайте му, стигнал до него, казал, предайте му, че, как беше точно, аз казва, като натрупам книгите, които съм написал и стъпя върху тях, съм по-голям от него. Защото, действително, пак прощавайте за така грубия израз, но дядо Кирил имаше сигурно 1 метър книги натрупани една върху друга, написани. Зато и казвам, не е въпроса за обема им или за броя на книгите, които дядо Йосиф издаде, като, разбира се, едната книга, последната, която представи доктор Спирова, е всъщност неговата докторска дисертация в Русия или аспирантска, там, кандидат на богословието. Така. Но утешителното е, пак за неговата личност, защото той е в центъра на тази вечерното тържество, е, че и в момента той продължава да пише нещо много интересно. Поне аз така доколкото го намирам. Не мога да споделя точно какво е, но ще бъде действително интересно, дай Боже да може по-скоро да го завърши и да се издаде. И това е радостното и това ни дава още един повод да кажем, нека да е жив дядо Йосиф и да довърши не само тази книга, но и други, които си го има в ума си, в намерението си. В Свещеното писание има един автор, който оставил 3 книги от различни периоди на своя живот. Това е примерно Соломон. Еротичната песен на песните в младежки години, зрелата притча Соломонови и в напредна възраст Екклесиаст. Знам сега, че някой почва да се изкушава да мисли за примерно Соломонова, но оставите тази книга на страна. Тези 3 книги са от един същи човек, различен етап от неговия живот и са много интересни, за да се посвети наистина. Подобно нещо може да се каже и за пророк Исаия. При Соломон е много очевадно да се види това развитие на идеи, на духовно богатство, на каквото искате. Тук имам една по-различна форма на човек, който си издава нещата в една зряла възраст и може да ги предпочете по един нов начин. В Библията също това се нарича история на въздействие, защото тези текстове писани в едни младежки години, къде с помощта на неговия секретар Симеон Димитров, къде е в Москва, в Русия и така нататък. Прочетейки тези книги на една възраст от 70-75 години, си дадеш сметка, че вероятно нещо трябва да го кажеш по по-различен начин. И вероятно той е редактирал текстовете. Може би нарочно някой да не е редактирал, защото, както каза Спиро, някои изречения се звучат точно по дядо Йосифски някак. Така че за мен това беше много интересното, защото естествено, че на тази възраст изкушението да си дементен е много голямо, но пред него явно не се случва и той има възможност да направи един прочит, който може би е връщане през целия си живот. Също завиждам почти, че има възможност да направи един такъв преглед на целия си живот и да каже, и това да оставя, нали. Разбирам, че продължава да работи. Да не ме опровергае с последната си книга. Но наистина за мен това е нещо много чаровно в тези книги. А и снимките бяха много интересни с дядо Йосиф. Само Шкодата го слуша. Те се движиха до едната в една Шкода. Стара модел. Добре, аз чакам да кажа.
Вие сте платили за един час за залата. Добре, много ви благодарим за присъствието, за участието. Само една забележка. Отец Василий от Сигурно се обади, пита къде може да се намерят тези книги. Така че моля двери. Да. Истински организирани и добре озорни маркетингово да направят някаква възможност да се купуват. Продават се в български книжици, в Свети Седмочисленици и във Варна се продават също. Може би в Манхатен. И в Видин се продават. И във Видин се продават, добре. На пристанище. Там няма Не, вече окей, пристанище. може да стане добре, за тук в центъра някъде. Аз ще кажа на В Отец книжици. Василий. Да. Отец Василий може лично да му бъде доставено, стига да пожелае. Добре, пожелавам. Пожелавам. Той ми се обади, че някъде. Те имаха покана, да. Да. Те Той имаха ми се покана. обади, че няма да може да бъде. Окей. Както и дядо Данил, да, ние го поканихме като викарий на дядо Йосиф и той обаче се извини, че е болен и не му позволява да пътува, така че поздравява тази инициатива. Вие поканите викари, добре, викари, да се каже. Добре, благодаря ви.